Хайде, здравейте хора. Сега имаме такова и е такова, не го знам. Опа. Коти. Хубаво ли е, Лора? Много е хубаво. деца на ерфрайера. Каквото има в кухнята, това ще е. И с тези бисквити, аз съм ги яла някоя тези бисквити. Има и боб, ама не съм сигурна, че сега. Как се топят тези бисквити? Това е... много хубаво. Яко ли? Много. Но е хубаво сега. Доволно. Хайде малко колата. Няма много неща за ядене, даже нямаме. Аз не съм интересен основното от кухнята. Много се направя. Не. Децата и си им кажа, че ми правиш картофи и накрая мръса и не мързима да го измие. Не е окей. Значи сега. Колата. Те не знам дали са убили. Опитай колата и тя е много добра. Хубаво ли, харесва ли ти? Искам да не прекалявате с това. Мам, тихо. Тихо, не снимам. Мамо ще ми налезе вода. Имаш кола. Колата е сладка. Какво? Да. Да, много хубаво е. Аз го обичам с бисквити. Много е хубаво. Не се разбрах, да ги издумки си. Много сладко. Мама, много бе. Чувате ли? Това е страшно много сладко. Аз се снимам, махни си ръката. Какво снимаш? Снимам петата и се свърши виното. Кажи. Вероятно ти снимам на тази ръка, да знаеш. И Ганя ли да я гледа? Някой ме казал. Аз това го чуих, нали, Ганя не гледа. Като бисквитите са бисквитите, по мен не станете да ги дават. Също са.